Надебеляла ли си? Да. Трябва да ослабнеш, а? Диета, защо не пазиш? Даже лапе от мен не бъде, как будто крас, будто съм... Отиди малко към нея. Ви кога се оженихте? С нощи ли? Сватба ще правите ли? Ще правим сватба, майко. Кога ще правите сватба? Пари ли няма? Знам майка. Бак си не вика чек. Ти за къде се приготвила така? Вземи една къща, хубава къща. Коня? Чуч къща. Е, тук на парка ще направи една колипка. Къде ще гледа? Къща ли нямате сега? Бездомни сме. Ей! Ей, бабо. Играйте до нея. Играйте. Отче мамата него, бе. Şumen de gelsin. Antalya, Germania, köpekleri de. Ah Boże. Okej, прижинаси. Айде само една целувка за последна. За последна една целувка. Една целувка. Гърчива! Гърчива! Сава. Дай.